Над 100 деца на различна възраст се включиха в състезанието «Бягащи крачета». Щастливи сме, че с всяка година интересът към тази инициатива става все по-голям, обясни командер на командерия Свети Свети Константин и Елена Емил Неделчев. Всяка година виждаме ни усмихнати дечица, едни щастливи родители, за това сме се постарали да има томбола, да има награди, да има награждаване. Целите на това състезание са две, конкретни. Едната цел е децата да се забавляват страшно много. Това е идеята, да се забавляват много, да им е весело, да има награди, да има усмивки и всичко останало. Втората цел е да ги насърчим към спорта, за да могат да разберат, че спорта е здраве, за да могат да тичат, да спортуват, да направят това, което им хареса като спорт. Това са двете цели на самото състезание, така че се радвам, че ги постигаме. Трудно ли се организира обаче едно подобно състезание? С удоволствие се организира, то няма лесни неща, когато нещо трябва да както трябва, иска усилия. От всички участници в състезанието на финала се класираха най-бързите 10, които трябваше да се състезават помежду си за първите три места в надпреварата. Състезанието е много хубаво, всяка година участвам и така. Мисля за състезанието, че то е много хубаво и помага на децата да спортуват, да си раздвижат сухожилията и за да могат да растат живи и здрави. Аз мисля за състезанието, че винаги трябва да се състезаваме, да се развиваме, да ставаме по-бързи. Мисля, че е много забавно и че всички са доволни накрая. Това състезание е най-хубавото от всички и аз в това състезание много се забавлявах. Аз съм много щастлива, тук идваме за победа, не само за медала, но да се забавляваме и най-хубавото е, че се забавляваме с всички. Всяко дете бе наградено с грамота за своето участие. Те си похапнаха и вкусен сладолед, който бе специален подарък от организаторите. Първенците в надпреварата «Бягащи крачета» се окичиха с медали.